Умножавай потенциала, който Бог е заложил в теб. Джон Бивиър. Глава 3. Направи си честна самооценка. След като вече споделих през какви борби съм минал, за да открия харизмата в моя живот и да започна да се движа в нея, сега бих искал накратко да споделя в какво не съм надарен. Би било невъзможно да направя изчерпателен списък, просто ще трябва да изреждам прекалено дълго. Първото нещо, което ще посоча е пеенето и свиренето на музикални инструменти. Всеки път, когато започна да пея у дома, съпругата и децата ми вежливо, но категорично ме молят да го правя така, че те да не ме чуват. Само веднъж съм си позволил да пея под душа в съблекалните след часовете по лека атлетика в гимназията. Последва буйна реакция. Момчетата в един глас ми се развикаха да си затварям устата, а един от тях направо ме замери с бутилка шампуан. Всички деца от семейство Бивиер ходеха на уроци по пияно. Учителката ми беше професионална пианистка, известна в родния ни град. Беше се посветила на преподаването и се справеше доста добре. Но след четири мучителни години на работа с мен, тя помоли родителите ми да ми позволят да се откажа. Толкова зле стояха нещата. С времето започнах да си мисля, че просто свиренето на пиано не ми се е удало и за това няколко години по-късно пробвах с друг инструмент. Купихме класическа китара и намерихме много добър учител. Той беше търпелив и ме обучаваше старателно. Аз давах всичко от себе си, но не ми се получаваше. След още година и половина уроци бях готов да призная, че просто нямам музикални способности. Как стоят нещата в дългосрочен план? Само ще кажа, че през годините не се е случило нищо. Писането беше съвсем друга работа. Музикалните способности така и не са се проявявали внезапно в живота ми. Самооценка. Бих могъл да изброявам нещата, в които не съм надарен, но вярвам, че вече сте разбрали какво имам предвид. Със сигурност всички ние по принцип знаем в какво не сме добри. Деда беше също толкова лесно да откриваме своите дарби. Като имаме това предвид, нека да се спрем на още някои от Павловите инструкции. Заради привилегията и властта, които Бог ми е дал, отправям към всеки един от вас следното предупреждение. Не си мислете, че сте по-добри, отколкото сте в действителност. Бъдете честни в своята самооценка, като измервате себе си чрез вярата, която Бог ни е дал. Както тялото ни има много части и всяка част изпълнява специална функция, така е и с Христовото тяло. Ние сме много части на едно тяло и всички принадлежим един на друг. В своята благодат, Бог ни е дал различни дарви, за да вършим определени неща добре. Римляни 12.3 до 6 Павел започва като представя онова, което предстои да каже като предупреждение. Ще се спра конкретно и ще обърна по-специално внимание на това предупреждение. Не си мислете, че сте по-добри, отколкото сте в действителност. Бъдете честни в своята самооценка. Казва ни се да бъдем честни в своята самооценка. На какво? На дарбите, които Бог е поставил в живота ни в реално време. Защо използвам израза «реално време»? Много просто. Спомнете си за използвания по-горе библейски пример. Сауловата честна преценка преди да срещне Самуил би била «Аз не мога да пророкувам». Това би било самата истина за конкретния момент. Но след като срещна Самуил и получи Божия дар, честната му самооценка вече би звучала така. Аз мога да пророкувам. Още ми се да бях обърнал по-голямо внимание на този стих, когато се опитвах да родя служението си по плът – Исмаил. Ако бях подходил честно, щях да разбера, че за момента публичното говорене не е моя сила, но че съм надарен да служа на пастира си. Аз обаче с човешки усилия се опитвах да реализирам онова, за което бях получил недвусмислено слово, изявено в молитва и пророкувано от лидерите за едно бъдещо време. Все още не бе настъпил точният момент и беше очевидно, че не съм готов. Ако само бях обърнал внимание на тази заповед от словото и си бях направил честна самооценка, щях да си спестя доста време, усилия и енергия. Също така щях да съм по-ефективен в онова, което бях надарен да върша през онзи период. По отношение на различните дарби, думите на Павел са пределно ясни. Както тялото ни има много части и всяка част изпълнява специална функция, така е и с Христовото тяло. Римляни 12:4. Примерът с нашето тяло е елементарен, но доста показателен. Само помислете, пръстите ни могат да вършат неща, които носът ни не може. Носът ни може да прави неща, които ушите не могат. Нашите уши могат да вършат неща, които стомахът ни не може. Стомахът може да върши неща, които черният дроб не може и така нататък. Ето, че стигаме до основната идея. Щастлив и благословен е всеки който знае какви са неговите дарби и оперира в тях. Окаян и сломен е онзи, който се опитва да оперира в чужди дарби. Не би ли било странно, ако една сутрин се събудиш и палецът ти си каже «Вече ми писна! Оста, само ти говориш от години! Днес аз ще взема думата!» Това е нелепо! Палецът няма способността да произвежда звук за разлика от устата. Той обаче притежава уникални способности, липсващи на устата. Представи си устата да кажеше Днес аз искам да печатам на компютъра. И това ще бъде нелепо. Следващият важен въпрос е, защо отдаваме толкова голямо значение на ораторските дарби? Защо считаме, че служителите, които говорят и водачите на хваление, притежават най-важните дарби? Ето какво казва Павел на църквата в Коринт. Тези части на тялото, които се виждат да са по-слаби, са необходими. Първо Коринтяни 12.22 Бих искал да дам един конкретен пример. Правило ли ти е впечатление как хората обръщат внимание на краката? Правят изявление от рода на «Тя има страхотни крака» или «Еха, колко са мускулести краката». Спомням си как баща ми, който беше много консервативен, дисциплиниран и издържан, направи нещо твърде неприсъщо за неговия характер в тинейджерските ми години. Той по принцип никога не привличаше вниманието към себе си, но един ден изтърси «Сине, имаш много хубави крака?» Аз много се изненадах и само безмълвно вперих поглед в него с озадачена усмивка, чудейки се защо ми казва всичко това, той продължи. Знаеш ли защо? Защото аз имам хубави крака, наследил си ги от мен. Не знаех дали да започна да се прививам от смях или да призная твърдението му. Толкова неподготвен ме хвана нетипичното му поведение. Само се засмях и казах, благодаря ти, татко, че на теб дължа хубавите си крака. Истина е, краката привличат вниманието, но замисляли ли сте се за факта, че хората могат да живеят без крака? Познавам човек, който изгуби единия си крак при автомобилна катастрофа, но продължава да води нормален живот. Не така стоят нещата с черния дроб. Никой не може да живее без черен дроб. Той е изключително важен, много по-важен от крака и все пак чувал ли си някой някога да казва: Еха, само какъв невероятен черен дроб имаш, великолепене! Това няма как да се случи. И така, нека отново да чуем думите на Павел. Тези части на тялото, които се виждат да са по-слаби, са необходими. Отново ще попитам, защо отдаваме толкова голяма важност на ораторските дарби? Те са видимите части и са необходими, но според Божието Слово не са най-важните. Приятелят ми Стан от предишната глава притежава дарбата да осъществява контакти с различни хора в света на бизнеса, както и да печели и да дава финанси. Неговата дарба не изглежда чак толкова важна, колкото някоя дарба, свързана с публична изява, каквото е негласно наложеното разбиране в нашите църковни среди, какво е типичното водещо послание в църквата. Онези на платформата са избраниците, които Бог действително е призовал. Само помисли, ако някой каже, той или тя има призив върху живота си. Всички веднага смятат, че става въпрос за пастир, водач на хваление, младежки лидер, автор на християнска литература, мисионер и така нататък. Почти никой не би си казал, той е призован в областта на медицината и открива нови начини за лечение на рака. Или тя работи за правителството и утвърждава закони, които да защитават разрастването на царството. Или пък той работи в образователната сфера и влага в умовете на младите хора знание и мъдрост от Бога. Или тя е призована да достига погиващите на пазара и да финансира изграждането на царството. Последствията от този начин на мислене относно дарбите са явни. Стан бе посещавал църквата години наред, без да осъзнава, че е също толкова призван като мен. Дадените му от Бога способности, макар и действителни, не изглеждаха чак толкова важни, заради негласното разбиране, че свързаните с църквата дарби са по-важни от останалите. Това трябва да се промени. Ние всички сме призвани и носим уникалните дарби, които са ни нужни, за да изпълним дадената ни задача в полза на Царството. Ето пълният цитат на онова, което Павел каза на Коринската църква. Но сега Бог е поставил частите, всяка една от тях в тялото, както му е било угодно. И пак, ако те бяха всички една част, къде щеше да е тялото? Но сега те са много части, а пък едно тяло и окото не може да каже на ръката не ми трябваш или пък главата на краката не ми трябвате. Напротив, тези части на тялото, които се виждат да са по-слаби, са необходими. И тези части на тялото, които ни се виждат по-малко достойни за почет, тях обличаме с повече почет и неблагоприличните ни части получават по-голямо благоприличие а благоприличните ни части нямат нужда от това. Но Бог изглобил тялото така, че е дал по-голяма почет на онази част, която не я притежава, за да няма раздор в тялото, а частите му да се грижат еднакво една за друга. Първо Коринтяни 12, 18-25 може би ценим свързаните с църквата дарби повече от останалите, понеже ограничаваме коментара на Павел, считайки, че той касае само случващото се в църквата или по време на конференции. Очевидно, проповедническите и учителските дарби са по-необходими в подобна атмосфера. Но работата на царството се извършва навсякъде, така че това е още една парадигма, която трябва да претърпи радикална промяна. Гръцката дума за църква е Еклесия, което означава призован. Определението в гръцкия речник гласи още: Призованите хора или онези, които са извикани или събрани във връзка с публичните дела на една свободна държава, свободните граждани, свикани на едно място от вестител. Дали сме църква само когато сме събрани в някаква сграда? Дали сме църква само когато се събираме да се молим, да се покланяме, да проповядваме или да служим? Подобна парадигма кара хората да се държат по един начин в тази среда и да променят поведението си, когато са сред обществото. Ние сме църквата и сме екипирани с различни дарования, за да изграждаме царството навсякъде, където се намираме. 24 часа в денонощието, 7 дни седмично, 365 дни годишно. Неодавна се запознах с един мултимилиардер. Той бе тръгнал на те наречената обиколка за Бога. Заедно с екипа си бе летял до различни градове, за да посети църкви и конференции и да се срещне с определени служители. Неговата цел искаше петкратното служение да му даде тласък и да го екипира още по-добре за работата му. Срещата ми с него бе преди това уредена от добър мой приятел. Осъществи се по време на една конференция в Далас, на която бях говорител. В крайна сметка имахме страхотен обяд, който продължи 3 часа, а аз си тръгнах, може би, по-насърчен от него самия. Той сподели, че в началото на своята кариера се лутал в света на бизнеса, но настъпил денят, когато очите му се отворили. Просветлението дошло, когато си задал въпроса защо дейностите на царството се извършват единствено в църковна среда или по време на конференции. Защо това да не се случва навсякъде? Той знаел, че мястото му е в света на бизнеса, но защо поведението му в тази област не било по-различно от това на невярващите? Нищо не го различавало от света решил, че ще ходи с Бога в света на бизнеса и ще слуша гласа на Святия Дух също, както би правил един служител на Амвона. С две думи, потърсил честен отговор по въпроса с призванието и усетил, че не е по-малко призован от който и да било пастир. След което си дал сметка, кои са дадените му от Бога дарби и решил целенасочено да оперира в тях. Щял да слуша Божия глас във времето за молитва, както и по време на служебните заседания. Естествено, Бог му дал слово на знание и мъдрост за неговите бизнес дела. Резултатите са на лице. Той вече не се лута. Някои от конкретните инструкции, които Бог му е давал, в повечето случаи изглеждали незначителни. Той обаче решил да се покорява, дори когато божествените насоки противоречали на общоприетите разбирания в бизнеса и нямало да е лесно да се съобрази с тях. Разказа ми за въпросите, озадачените погледи, притесненията и дори съпротивата, с която се е изблъсквал от страна на клиентите и членовете на собствения му екип. Но плодът от неговата непоколебима вяра в Божиите думи възлязал на милиарди. Бях запленен от чудотворните истории, които той сподели. Ученици сред народите ако можехме да променим това преобладаващо разбиране за дарвите в съвременната църква, какво бихме могли да очакваме? Ако можехме да убедим хората, слушащи нашето послание, че всеки човек е призован, надарен и ценен за изграждане на царството, какво би се случило? искали питане. Всеки би работил с целеустремеността и страста на Били Греем, Орел Робъртс, Майка Тереза и Апостол Павел. Забелязах такава целеустременост и страст в мултимилиардера по време на нашата среща. Той бе наясно със своята мисия и с важността на дарбите, които Бог му е дал, за да я изпълни. Това е парадигмата, която трябва да възприемем, за да създаваме ученици сред всички народи. Но нека да се спрем малко по-задълбочено на този въпрос. Исус не казва: Създавайте ученици измежду църковните посетители. Той ни заповядва да създаваме ученици измежду всички народи. Вишматай 28:19. Гръцката дума за народи е етнос и означава група хора, обединени от своето родство, култура и общи традиции. Това определено включва действителни народи, племена, територии и етнически групи. Също така става въпрос за хора, споделящи общи интереси, като колоездачи, актьори, лекари, бизнесмени, пилоти, адвокати, майки, които гледат децата си у дома, правителствени служители, атлети и много други. Списъкът е безкраен. Необходимо е да създаваме ученици сред мъжете и жените във всички тези области от живота. Но нека да не спираме до тук. Исус не казва: Създавайте ученици измежду отделните хора в народите. Казва: Създавайте ученици измежду всички народи. Важно е да уловим тази разлика, нужно е да променим начина на действие в тези различни кръгове, чрез Божието Слово. Разбира се, това се случва преди всичко, като достигнем хората от тези различни кръгове. Но нещата не спират до тук. Нужно е да кръщаваме, да потапяме не само хората, но и начина им на действие в пътищата на Отец, Сина и Святия Дух. Например, бихме могли да съдействаме за промяната в начина на мислене на хората, ангажирани в бизнеса, както се е случило с милиардера. Това е само върхът на айсберга. Да вземем за пример Захей. Той беше главен бирник, несъмнено сред най-добрите в областта, с две думи, беше нещо като шеф на мафията в региона. По всяка вероятност хората го мразеха, понеже постъпваше като повечето бирници, възползваше се от позицията си за лична изгода. Сигурно ограбваше, лъжеше, мамеше, сплашваше и упражняваше контрол върху гражданите. Той бе прословута влиятелна фигура, чийто пример вероятно бе следван от подчинените му. Бил съм свидетел на това в някои от страните, в които съм пътувал. Водачът на нацията е корумпиран и очаква неговите служители да му дават подкупи. Е, подобно поведение се предава надолу по веригата. Ето защо ще се наложи да дадеш подкуп и на иммиграционния служител на летището, ако искаш да получиш одобрението му да напуснеш страната. Нека отново да се върнем към Захей. Исус се обърна към него по име и интересното е, че само му каза «Захей, слез бързо, защото днес трябва да отседна в дома ти». А Закхей стана и каза на Господа, Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите и ако някак съм ограбил някого, връщам му четворно. Лука 19, 5 до 8. Какво се случи в този район по отношение на бирничеството? Моделът на поведение на главния ролеви модел се промени и вместо тъмни светски практики, той започна да следва практиките на царството. Сега сферата на бизнеса, управлението се бе доближила до голяма степен до начина по който функционира небето. Беше настъпила промяна в обществото. Тази промяна не се беше случила по време на църковна служба, нито пък Исус бе проповядвал на някоя конференция, убеждавайки за Хей да го последва. Това стана в центъра на града. Захей се беше срещнал с Исус и изведнъж поведението му се промени. Това би трябвало да се случва всеки път, когато хората от различни страни се срещат с нас, кръговете на влияние, към които сме призовани, понеже същият този Исус живее в нас. Към момента съветвам един бивш играч към Националната футболна лига, който има голяма аудитория от културисти в социалните медии. Той ги инструктира по такъв начин, че културата на Небесното царство се влива в тази общност, било че неговите последователи вече са посветили живота си на Исусовото господство или не. Той говори на тези хора по начин, който демонстрира пътищата и методите на царството. Нашите дарби не са предназначени единствено за събирането на светите в определена сграда, при все, че това е нещо съществено и важно. По никакъв начин не искам да омалуважа събиранията ни. Целта ми е да представя една по-широка перспектива за действието на Божиите дарби. Ако сме призовани извън църквата, което се отнася до повечето от нас, то ние сме призовани да действаме по свръхестествен начин чрез дадените ни дарби в обсега на нашето влияние сред нашата етническа група общност. Ако разделяш нещата на светски и святи, ще бъде добре да промениш начина си на мислене. Когато влезеш в стаята, независимо къде е това, в болничната стая, ако работиш като лекар или медицинска сестра, в класната стая, ако си учител в училище, в завода, ако си механик и така нататък, върху теб почива дарбата да внасяш святото Божие присъствие в тази атмосфера и да създаваш ученици в името на Отец, Сина и Святия Дух. С други думи можеш да разчиташ на подкрепата и властта на триединния Бог да пренасеш небето на земята по същия начин, както Исус направи с Захей и останалите. Призован си да умножаваш начина на действие на царството в твоята област на влияние. Няма ли това да превърне ходенето ни на работа, в офиса или в училище в много по-приятно занимание?